Тая работа с господин Толаша ми ме измъчваше. Не, наистина аз не постъпвах добре. Преди половин година той ми беше изпратил ръкопис на новата си книга, както и много други млади автори, и ме заливаха с всевъзможни въпроси. Прочетете ли книгата ми? Веднага, щом се освободя, ще я прочета. Многообещаващият млад автор ми се усмихваше с благодарност. После смутено му казах, че съм до средата на книгата и възнамерявам, щом я довърша да я обсъдим. Но малко след това се стига до извънредно неприятен инцидент. Аз бях в едно кафене и той влезе в книга, когато аз се изпъкна с предзадната врата. Естествено, видя ме. Още помня погледа му. Тогава се сетех, че първата ми работа, когато се прибера от дома, ще е да прочета книгата му много, много старателно. Преди няколко дни, докато чаках на опашката пред киното, усетих някой да ме хваща за ръката. Прочетете ли книгата ми? Беше Толаша ми. Вече нямаше измъкване. Прочетете ли книгата ми? Да. Обаче трябва да разговарям малко по-подробно, защото имам да ви кажа толкова много неща, но тук, на тази опашка, не се бях доизказал и на касата цъпна бележка. Няма я ти! Съдбата работеше против мен. Той, който продължаваше да стиска ръката ми, вече беше на мен на свободна маса и сега стояхме един срещу друг. Историята има атмосфера, има ритъм. Мислите ли? Мисля да се кратя на половина описанието. Ако това го направите, книгата ще стане просто бестселър. Възможно е. Как мислите? Дали става ясно за читателя, защо Борис застава на страната на Годовника? Борис? Борис? Да. Борис, между другото, е...
Характер. Борис е характер. Който се запаметчатва в съзнанието. Да, личи се, че видно сърцето. И видно сърцето, да, говорите. Тази свиня, този престъпник, да Борис е най-отвратителният персонаж, който съм създавал някога. Не, вие само така си мислите, но нека да ви призная, че вие се идентифицирате с мен. Думите ми не отрят като към шик. Когато започнат да пишат книгата Мразия, Борис, сигурен съм в това. Но когато? Когато познамесват в конфликта между Питер и военния мъже. Да. Или когато не казва на майка си, че е засилил Абигейл. Абигейл, точно така, той думичка не обяваше на майка си. Точно така. Тогава се запитах, не е ли Борис, въпреки всичките си заблуди и несъвършенства, по-положителен от Зоолорен? Е, то всички сме хора. Едни са такива, други унапиват. Но в крайна сметка важното е да сме истински. Точно това беше идеята ми. Добър час за вашата книга. Всички ме уверяват, че това е най-добрата ми книга. Най-добрата със сигурност не е, но... И на вас не ви е харесал сцената в дома на командира на Щурмашкия флот, нали? Сигурен бях, че когато четете тази сцена шовини из мъдрища на Деле, може ли трябваше да напомни книгата си с сродника му сърце, разбирателни и втори ги паши? Я по-тихо! Моля ви, кажете ми, какво мислите за сцената с нощното надбягване с Камелюка у Харема на Шейха? Този епизод сигурно ви е харесал, нали? Невероятна сцена. Ами когато Екатерина чупи лампата в главата на съдията, и това ли ви хареса? До някъде. Тогава е невъзможно да не съдите си съдбата, която съм отредил на Майер Кронштадт и Сие. Вижте, аз на ваше място пък изобщо не бих се тупал във вратите с тази работа с Майер Кронштадт и Сие. Аз обаче се гордея. А по-добре помахайте, то е излишено. И как ако смея да запитам, да описувам същинския конфликт? Как ли? Вие как мислите? Сигурно имате предвид зоолога. Ами да, зоолога, да избяга със съдията. Зоолога да избяга със съдията. Ами Абигейл, от деветия месец. Да, чете. Не е ли твърде елементарно това, което предлагате? Не, представно е. Освен това забравяте, че Екатерина я сгазва в кола. Ако искате да има сгазан от кола, по-добре сгазвайте Абигейл. Смешно. Какъв ще е смисълът? Смешно? Смешно ли казвате да стане такъв? А бива това ваше идиотско надбягване с Камили не е смешно. Като отвратител. Едва се сдържа да не превърна. Отлично. Точно това беше целта ми. Човек, на когото да му призлява от самия себе си. Радвам се, че сте се разпознали, защото имах предвид именно вас. Ще ви кажа аз на вас какво не ви е харесало в книгата ми. Това, че имам смелостта да избегна баналните решения. Това, че оставям Борис. Бървете, подявайте с вашия Борис! От си нещастник да е взела кълът. И нима си мислите, че като разрастите няколко листа и книгата е готова. Внимавайте! Кой ще вземе да чете такава книга? Кой? Дори аз не я прочетох. Не сте прочели думите ми. Дори в най-фантастичния роман няма такава сцена.